Добър вечер на всички зрители на BTV телевизия. Ще наблюдаваме два двубоя по К1 в курортното селище Марина Диневи в град Свети Влас. Това са двама наши перспективни състезатели. Тихомир Митев в единият ъгъл, а в другият Илиян Димитров от Арес Враца. За спортистите шпикера съобщи техните възможности, какво са постигнали до момента. Тихомир Митев е двукратен световен шампион по Муай-тай и европейски шампион за професионалисти по ВКН. Илиян Димитров е призор от Балканско първенство и шампион на страната в тази категория. Двата стила са коренно различни на спортистите. Един е доста настъпателен, говорим за Тихомир Митев, така доста агресивен спортист. Илиян Димитров е спортист, който играе повече на контратака с прави удари. Реферът спира двубоя заради ниско нанесен удар, приблизително слабините от Тихомир. Тихомир извоюва своята европейска професионална титла именно на този ринг в Свети Влас преди една година за професионалисти срещу германският противник. Срещата започва съвсем спокойно, но с доста акцентирани удари в главата и в краката. Илиян Димитров е проектонационален отбор, но той претърпя доста сериозно заболяване в началото на месеца и ще видим дали ще успее да опонира максимално достатъчно на Тихомир Митев, за да може да извоюва победата, която и двамата, разбира се, желаят. Конкретно за К1 можем да подчертаем, че това е най-силният стил в кикбокса, най-атрактивният. В него имаме удари в бедрата с надкосницата или с тибията, както ако говорим. Ударите в боксовите удари са абсолютно позволени. Обратният удар с ръка, бекфиста е позволен. Ударите с коляно в областта на ето виждате в момента точно това беше изпълнено. В областта на коремната област е позволено. Не е позволено задържането. Тук виждаме как Тихомир Митев почва да взема превес в двубоя с прави и десен прав и сляв аперкът, което това са удари, които са ето негови коронни удари и след това комбинира с предна маваши в главата. За жалост Илиян не защитава лоу-кика. Край на първи рунд. За жалост Илиян не защитава лоу-кика, което може да му доведе двубоя до загуба, тъй като всеки удар на лоу-кик съдиите отчитат като точка. Изключително приятна вечер за спортуване, топла вечер, всичко от организаторите бе на ниво. Всеки от треньорите дава своите указания. Да видим дали Илиян Димитров ще успее да навакса точките, които загуби в първият рунд. Явно неговото заболяване оказва някакво влияние върху мотивацията му и върху спортната му форма в момента. Ето виждате го Тихомир с какво самочувствие излиза за втори рунд. Рефера проверява дали състезателите са избърсани от вода, тъй като по този начин може да се получи контузия с предплъзгване, когато се завъртят в близък бой. Започва вторият рунд. Рундовите са по 3 минути. 3 рунда по 3 минути. Това е времето, за което се играе К1. Ето отново
Тихомир нанася завършващ удар, заден лоу кик. Ето Уширо Гери, опита се, ето, това е много точно попадение. Коментирахме, че той завършва с предно маваши или заден лоу кик. Това е първия нокдаун, което взема доста от актива на състезател, който до момента е събрал. Говорим за Илиян Димитров. Сега Илиян Димитров трябва да изтегля малко от двубоя, да изтегля дистанцията, изтегля малко назад, тъй като в този миг още не е достатъчно възстановен. Ето той за жалост изтърва десния прав удар в главата, което означава, че ето второ попадение, ето отново маваше на Тихомир. И явно спортната форма на Тихомир е много добра в момента. Да се надяваме, че Илиян ще намери сили да възстанови себе си след нокдауна и да продължи битката. Отново добра комбинация. Този съдията в момента, реферът на ринга Руско Турунов, предупреждава състезателят Тихомир за ниско нанесен удар. Изключително агресивни удари с голям акцент и на двамата състезатели виждам. Илиян отговаря с прави удари. Тук има захват, който не е позволен в К1. Беше позволен на времето, тъй като тогава имаше и много представители на Муай Тай в К1, но в момента, в който правилника го отмени, повечето от спортистите в Муай Тай напуснаха К1. Не защитава Илиян предния си крак. Ето отлично изпълнен удар с коляно, с отскок, но не попадна на целта. Ето втори нокдаун, много тежък десен прав. Коментирах преди малко, че изтърват десните прави. Ето сега реално той отново изтърва десния прав и може би реферът ще прекрати двубоя. Ще видим дали той... Ето не си вдига ръцете, да. С този втори нокдаун противникът отказа двубоя и реферът ще обяви победителя. Дами и господа, победител в тази среща е състезателят от синия ъгъл Тихомир Митев!